Здравейте, приятели, аз съм Ники, а вие гледате Наука с Ники. И днес ще си поговорим за секс. Не, чакайте, моля ви, не спирайте това видео. Знам, че повечето от вас се мислят за онзи неудобен и неприятен разговор за птичките и пчеличките, но днешното видео няма да е такова, обещавам. Днес ще разберем защо сексът съществува. Но преди да започнем, не забравяйте, оставете един палец нагоре и се абонирайте за канала, така изключително много ще им помогнете. Благодаря ви много, супер сте, да започваме! За да разберем каква е целта на едно от най-приятните и необходими неща в живота, трябва да погледнем 163 години назад във времето. През 1859 година Чарлз Дарвин написва книгата "Произход на видовете", с което окончателно поставя основите на съвременните ни разбирания за еволюцията. Това е моментът, който ни показва естествения подбор в пълната му светлина. Но какво точно е естествения подбор и как всичко това влияе на еволюцията? Накратко казано, естественият подбор е биологичен процес, при който полезните за организма генетични черти се унаследяват все по-често с всяко следващо поколение. Неблагоприятните черти от друга страна се срещат изключително рядко, с което скоростта на възпроизвеждане на различните генотипове е различна. Тоест, естественият подбор оказва силно влияние върху проявените от организма качества или накратко фенотип. Това означава, че индивиди с по-благоприятен фенотип имат по-голям шанс да дадат поколение от тези с по-неблагоприятен. За да разберем по-добре естествения подбор, ще дадем пример. Представете си, че имате два лъва. Единият е сиян, с бляскава козина и с по-добре изострени сетива. Другият е слаб, уморен и боен. Този, който има по-добър проявен фенотип, има по-голям шанс да оцелее в дивото, отколкото този, който е с по-неблагоприятни генетични черти. Накратко, еволюцията обича тези, които са силни и здрави. Теорията на Дарвин обаче не дава точен отговор как се появяват нови видове на нашата планета. Затова през 1856 година Грегор Мендел поставя основите на разбиранията ни за генетиката. Мендел успява да проведе серия от експерименти, кръстосвайки грахови зърна в продължение на 8 години, доказвайки, че редица генетични качества, след които вещина на растението цвят и форма, могат да се унаследят и така да се създадат нови видове. Макар Дарвин и Мендел да са съвременници, техните трудове остават непознати за човечеството до началото на 20 век. Така обединението на класическата Дарвинова теория с по-късно направените открития в областта на генетиката дават началото на съвременната теория за еволюцията. Как точно работи съвременната теория на еволюцията? Вече разбрахме, че естественият подбор действа само когато това е наложително. Тоест, в 21 век при хората това да си висок, силен и умен не е никаква гаранция, че ще имаш покоение. И ето, че идва момента, в който трябва да отговорим защо сексът е необходим. Може би повечето от вас биха казали удоволствие и репродукция, но това не е точно така. Целта е да се обединят перфектните гени на двамата партньори с цел да се получи по-добро покоение. Този процес се нарича мейоза. Тоест, яйцеклетката и сперматозоида при оплождането си съдържат половин брой хромозоми. Или по-точно, 23,5 количество ДНК от всеки родител. Така хромозомите се смесват и дият, докато не се получат 4 дъщерни клетки, всяка от които съдържа половината от първоначалното количество генетична информация. Именно по този начин мъжките и женските полови клетки се сливат, получавайки нов и уникален комплект хромозоми. Както споменахме по-рано, всяка полова клетка има 23 хромозома, които трябва да се обединят. Това означава, че мъжките и женските клетки имат 8 388 608 варианта, по които да се комбинират. А това означава, че всеки човек на планетата е уникален. Аз, вие, лами, всеки човек на планетата е генетично уникален. Но да се върнем на възпроизвеждането. Първият полов акт на Земята се е случил преди 385 милиона години между две праисторически риби, наречени крокодилами. Това показва проучването от 2014 на австрийския палеонтолог Джон Лонг, което е публикувано в списание Nature. Друго проучване сочи, че Homo sapiens и неандерталците са се сношавали помежду си преди около 300 000 години. В хромозома 21 на пещерния човек е открита човешка ДНК. Всичко това посочва, че предаването на гени е от изключителна важност за еволюцията и създаването на нови видове. Ако сте любопитни за двете изследвания, ще оставя линкове към научните доклади долу в описанието. Силно ви препоръчвам да ги прочетете, защото са много интересни. При растенията обаче съвсем не е така, както при хората. Те притежават мъжки и женски репродуктивни органи. Целта на всяко едно растение е да предаде своите гени на следващото поколение. Това се случва чрез процесът опрашване, който се осъществява предимно от пчелите.
Но ако дадено растение не бъде опрашено от прашецът на друго цвете, то няма как гените им да се предадат на следващото поколение, а с това и няма как да има повече цветя. В този случай растенията се самоопрашват, с което предават единствено и само своите гени на следващото поколение. Тоест, в някои ситуации в природата сексът не е задължителен. Макар основният начин за предаване на гени да е чрез секс, все повече изкуствени методи за оплождане навлизат в живота ни. През 1790 г. Джон Хънтър, шотландски учен и хирург, извършва първата човешка инсеминация върху собствената си съпруга, а през 1780 г. италианеца Лазаро Спаланзани опложда по изкуствен начин куче. Всичко това постепенно започва да доказва, че теорията на Дарвин не е приложима във всеки един случай. Не е само това. От столетия хората модифицират и развъждат редица растения и животни. Най-ярките примери за това са бананите и царевицата. Едва ли е тайна за някого, че днешните банани са генетично еднакви. Не говоря, че се приличат, а че всички ние ядем банани, които са генетично неразличими един от друг. През 50-те години на миналия век панамската болест, причинена от гъбата Fusarium oxysporum, покосява основния сорт банани, на име Грос Мишел. Болестта унищожава всички плантации и прави почвата в Централна Америка негодна за съдене на банани. Малко след това, английски фермери предлагат нов сорт банан на име Кавендиш, кръстен на Уилям Кавендиш, шести херцог на Деваншир. Чрез генното инженерство бананът бива изцяло променен, което го прави устойчив на панамската болест. Царевицата от своя страна умишлено е била избирателно развъждана, т.е. само най-хубавите и красиви царевици са били използвани за засаждане. Днешната царевица, такава каквато я познаваме, е в пъти по-различна от първоначалната. Ето как изглежда първоначалната царевица и тази, която ядем сега. Друг интересен продукт, който е бил променен, е тютюнът. Той е първото растение, което е генно модифицирано още през 1983 г. с цел да бъде устойчив на антибиотици. Генното инженерство и избирателното развъждане датират буквално от векове. Затова не е голяма изненада, че през 21 век има ГМО продукти. Ние буквално ядем генно модифицирани плодове и зеленчуци от десетилетия. До момента еволюцията не е дала точен отговор защо сексът съществува. В природата има много асексуални организми, които могат да се размножават безполово. Това означава, че асексуалните животни и растения ще дадат много повече поколения от сексуалните. От еволюционна гледна точка това е много по-ефективно всяко същество на Земята да дава поколение, отколкото само един, както е при нас хората и бозайниците. Този процес, при който даден индивид е асексуален и дава поколение, се нарича партеногенеза. След всичко казано до момента, спокойно можем да кажем, че сексът не оправдава своето съществуване. Освен, че хаби много енергия, ефективността му не е толкова висока, колкото би следвало да бъде. Едно от решенията на този казус е клонирането. През 1996 г. изследователи от института Розен в Шотландия успешно клонират овцата Дори. Тя е първият клониран бозайник, който в по-късен етап се разбоява от рак на белия дроб. След аутопсията, учените заключават, че клонирането е било успешно, с изключение на забояването, организмът на Дори е функционирал нормално. Животното е живяло 7 години, раждайки общо 6 агнета. В заключение на това видео можем да отсъдим, че сексът е бил благоприятен за еволюцията. Но сега нещата не стоят точно така. Въпреки всичко, то е основният начин за предаване на гени. Но нека да се върнем на партеногенезата. Единственият регистриран, не е доказан случай на партеногенеза, а именно безполово размножаване, е този на Дева Мария. Тоест ние хората не можем по биологичен път да достигнем асексуалността на редица други животни и растения. Това прави секса истински парадокс за еволюцията. Но едно обаче се остава истина. Единствено чрез полов акт между различни хора може да се гарантира генно разнообразие, с което да си изградим универсална защита от редица все още непознати бактерии, паразити и вредни мутации. Всяка намеса в генома на даден вид би объркал еволюцията и би създал предпоставка за много по-лоши събития. Такъв е пример с две китайски безначки, чието геном е бил променен. През 2018 г. китайският учен Хе Джианкуй модифицира ембрионите на Лулу и Нана. Родителите на момичетата са участвали в клиничен експеримент, чиято цел е била да редактира гена CCR5, който кодира протеина, използван от ХИВ. Това е направило двете момиченца резистентни към вируса на СПИН. Проектът е имал за цел да помогне на двойки, където единият е ХИВ позитивен, а другият не е. В отговор на работата на доктор Джианкуй, Световната здравна организация отправи призив за спиране на цялата дейност по редактиране на човешкия геном. Ако опитите по генна модификация, особено при хора, не бъде прекратена, всеки с достатъчно пари може буквално да се поръча по-високо, по-силно, по-красиво и каквото си помислите бебе.
Това е в противоречие с природните закони. Вие какво мислите? Струва ли се да се ровим в човешкия геном с цел да изчистим някой болест и да се предпазим от някоя мутация? Струва ли се риска всичко това? Искрено се надявам в бъдеще да се ровим в гените само ако е жизнено необходимо, а останалото да оставим на естествения процес. Може да е бавен и неефективен, но е най-безопасният и естествен начин. Всичко друго би било прака намеса в фундаменталните закони на нашия живот. Това беше днешното видео, приятели. Искрено се надявам, че ви е харесало. Впрочем, честит Свети Валентин, да сте живи и здрави, много любов на всички. Както винаги, аз съм Ники, това е Лами, вие гледахте канала Наука с Ники, до следващия път!